С какви разходи ти помогна националната програма? Националната програма ме помогна с това, че разходи за отглеждане на лозята намаляват по този начин, защото се покриват от националната програма. Защото лозарите в България не сме много добре поставени през последните тук 10-15 години. Това е за първи път, тая програма ни помага да свалим разходите при пръсканията, които не са малко. При 10-те грозда правим, примерно при това правим от 8 до 10 пръскания фактически. Какво ви убеди да се насочите към нея? Ами убедима, ние тук по принцип преди години десертното грозди го гледахме заедно с винените сортове, но постепенно се акумулира зараза, така, оидиум, да го кажем, нарасна. И се чудихме какво да правим. И случайно стана така, че националната програма за подпомагане на отглеждане на грозди. Научихме за нея и за фирмата Планта Сана също, нали, чрез нея най-вече. И се включихме и от 2 години, значи миналата година намаля, а тая година почти може би към 99% е овладяно положението с оидиума по това грозди. Големи вредини на нас. Някъде стигахме, примерно, на беритба до към 3 тона десертно грозди, което отиваше за ракия, а не за пресна консумация, понеже оидиума го засягаше много жестоко. Какво бихте посъветвали другите лозари, които все още се колебаят дали да бих ги посъветвал да участват в тая програма, особено че себните препарати на Планта Сана, които са, значи помагат много. То на места, даже ако се загледате и ще го видите, ето го по листото. Това е самбата, което просто се вижда, че е пръскано последните 2 пъти вече.